планинско било избрал. В простора той търсил отеха. Орелът мрази слабите птици, които се крият в своето гнездо. Птици, които зашепват трохи, свиват глава от чуждо крило. Скъпи гости, приятели, роден съм в един от най-красивите градове на северна България, Плевен. През променливи октомври на 1968 година. Детството си прекарах на село. Години наред животът ми течеше след красотата на българското село. Вълнуваха ме много неща. Долавих тайствената сила на природата, която ме зареждаше с енергия. Там на нивата, до родителите си, които се бореха с земята, аз осъзнах колко е труден човешкият живот. Вечер, когато се прибирах по калдарама към селото, виждах в очите на хората онази мъка, за която големия български писател Йоков пише: селската мъка. Тя е мъка без край и отеха. Често се заглеждах в обсипаното с звезди лятно небе. Мъчих се да осмисля думите на моята майка, която често ми казваше: сине, стреми се към звездите. Едва ли ще ги достигнеш, но поне ще се научиш да летиш. Не се дълго, семейството ми се премести да живее в град Червен бряг. Трябваше да завърша средното си образование. Тук, в техникума по машинно строене, бяха и първите ни уроци за победа на трудностите. Липсваше ми трудната, но красива простота на селото. Затова често се осъмотявах на едно вълшебно място. Там, където малката и спокойна река Златна Панега се вливаше в неспокойна иска. Там се оформи характерът ми. Спокоен, когато денят ми е бил удовлетворен съм се и съм свършил нещо добро. И неспокоен, когато загледан в очите на някого, съм се сблъскал с човешката мъка и страдание. Труден е наистина пътя, когато искаш да оставиш следа след себе си, а в същото време носиш тежката раница на своето време. Завърши седното си образование. Танкистката служба кали характерът ми още повече, а душата – жадна за знание. Приехаме за студент в Туновската столица, град Русе. Живота не мечтавеше, а постоянно вземаше своята лепта. Тежка болест направи невъзможно баща ми да работи. Семейството почти без доходи. Но аз реших, че въпреки всичко ще завърша. Вече не получавах и оскъдните средства, които майка ми заделяше от издръжката на семейството. След събитията през 1989 година и двете са сестра ми останаха без работа. Те нямаха избор. Нямах избор и аз. Нощта ме работех, а когато настъпваше утрото, отивах в института на лекции. Този период на престъние продължи години наред. Трудно беше, но се чувствах пълноценен, щом успявах да понеса всичко това, което съдбата ми поднесе. Завърших и реших да избера най-хуманната професия. Там, където човек може да се раздава до край. А плодовете на неговия труд се раждат след години. Именно професията на учителя. Труден бе пътят ми, приятели. По събоите на този дълъг и обсипан с много страдание, но надежда, път, аз събрах тези стихове и ви ги поднасям с много обич. Чувал съм, че живота на човека не се мери с това колко пъти е поемал въздух, а миговете, с които дъхът му е спирал. Ето, че сега за мен е точно този миг. Това не е моето първо представяне на произведение. Но когато съм в родния Червен бряг, ако кажа, че не се вълнувам, ще излъжа. Независимо от войницата на годините, които отлитат неусетно, човек винаги се вълнува, когато се завръща у дома. Затова на всички вас, скъпи гости, приятели, още веднъж казвам: добре дошли! Радвам се, че ви има и че уважихте тази моя вечер. Затова за всички вас, скъпи гости, ще е и моя поздрав. Едноименното стихотворение у дома. Ще ви помоля, нека всеки един от нас се замисли върху себе си, върху онази пясъчна кула, наречена живот, която е изложена най-страшното изпитание на времето. То ниже по веницата от години.
Нека не забравяме, че колкото по-тежка става тя, толкова по-мъдър ставаме ние. А мъдростта ни е необходима да запазим човещината и добрината в себе си. Качества, които са присъщи само за хората. Качества, за които в забързнато ежедневие рядко се замисляме. А да живее човек сам е трудно. Трудно е да няма с кой да раздели залъка си. Да сподели мъката си или просто да направи щастлив. Затова по-добре е да останем незабравими. Да има какво да си спомняме, дори тогава, когато живота ни отнеме и най-скъпите неща. Тогава, може би, човек осъзнава, че му принадлежи единствено спомена. У дома. Днес се връщам при теб уморен и ти нося сърцето си само. Пак те будя от сладкия сън, за да стоплиш душата ми, мамо. Ти се заглеждаш в моите очи, в бръздите над моите вежди. Тези бръзди са моите пътеки, извървяни с много надежди. И се топя като малка сълза. В твоите очи възкъсвам безплътен. Щом съм до теб, си щастлива сега. Аз пък се чувствам безплътен. Уморен ти посядам до теб. И притихвам на твоето рано. С очи аз ти казвам, обичам те. И заплаха от щастие, мама. Да е тълъг сезона живота.
Thank you.